Валежи не се очакват. Вятърът в източна България ще остане от север-североизток, но ще отслабне, а до вечерта и ще стихне. На Черноморието ще бъде слънчево. Ще духа слаб източен вятър, а максималните температури ще са около 30 градуса, на морската вода 24-25. Слънце ще има и в южната половина от страната, с временно увеличение на облачността в планинските райони. Ще бъде топло с максимални стойности от 30 до 32 градуса, в района на София ще е около 28. Над планините ще е предимно слънчево с куваста облачност в часовете около следобед. Ще духа слаб, по билото умерен североизточен вятър. Антициклон с център над британските острови ще е на слънчевото и по време в по-голямата част от Европа. Над Франция, около Алпите, над Италия и в северните райони от Пиренейския полуостров ще се развива студентелна облачност и на много места ще има краткотрайни преболявания и гръмотевици. Национален вихър ще е причината за облачното, дъждовно и ветровито време на Северна Европа, Прибалтика и Беларус. Как се мъчи да приказва? Фото! Фото! Много се мъчи да приказва, бе. Фото! Не задръж. Отдолу. Какво, тати? Фото! Штрак, штрак! Да те види, чичо ти какви мурахи ти правиш. Каже, много е пораснал. Учи, той приглъща. Няма да е на хапка, приглъща нещо. Защото видява щастя и той... Пътнищи сега. Изкулто, но и... Фърляй ги, фърляй ги. Хайди. Сега като го чакам, не ще да ги хвърля. Не ги разчисти. Айде, няма с кого да си играеш. Той има любимо на много. Но той има любимото, защото много се чеше зъбите с него. Като биберон. Видя, че не може да излага. Ти чак мига пък като пада. Няма да иска повече. Да фърля. Спирай, спирай.